Мъдрата охлювка София бавно пълзеше към Витлеем. След като вчера беше оставила дебелата гасеница да хрупа зеле, сега тя си мислеше само за това, което предстоеше. Как ли щеше да се случи всичко? Как ли щеше да изгрее новата звезда? И както се беше замислила, за малко да се сблъска с едно друго охлювче. „Хей, внимавай!“ извика то. „За малко да ме настъпиш по крака!“ „О, извинявай, приятелко!“ каза София. „Така се бях замислила, че изобщо не те видях. Но като гледам, ти май също си се съсредоточила в нещо.“ „Да, така е“, отговори другото охлювче. „Гледам облаците.“ „Гледаш облаците?“ попита очудено София. „Да“, отвърна охлювчето. „Това ми е любимото занимание. Мога да ги гледам по цял ден, докато си хрупкам тревички. Виж, те непрекъснато менят формата си. Погледни, онзи там горе. Прилича на динозавър. Другият пък до него прилича на агънце.“ „Точно така“, отговори София. „А този отляво прилича на костенурка.“ „Да“, продължи другото охлювче, „а другият там прилича на магаре.“ „Като каза магаре“, каза замислено София, „знаеш ли, сетих се за една история. За едно магаре, което можело да говори.“ „Така ли? Това звучи много интересно“, каза другото охлювче. „Може ли да ми я разкажеш?“ „Разбира се, с удоволствие“, каза София. Това магаренце живеело при един пророк и той винаги го яздел, когато отивал някъде. Един ден пророкът бил тръгнал с едни хора, които никак не обичали Бога, нито неговите хора, израелтяните, и искали Валаам, така се казвал пророкът, да накара Бог да направи нещо лошо на израелтяните. „Ох, колко страшно!“ каза другото охлювче. „И какво станало по-нататък?“ „Ами“, продължи София, „Бог изпратил един ангел, който застанал на пътя на магарето. Пророкът не го видял, но магарето го видяло и се опитало да го заобиколи, при което излязло от пътя. Тогава Валаам го ударил. Ангелът се преместил малко по-нататък. Магарето отново се опитало да го заобиколи, но този път притиснало крака на пророка към една ограда и Валаам отново го ударил. Ангелът се преместил още по-нататък. Магаренцето този път отказало съвсем да върви. Валаам толкова много се ядосал, че започнал да го бие. И тогава магаренцето проговорило с човешки глас и го попитало: „Защо ме биеш? Не съм ли аз твоето магаренце, което винаги толкова вярно ти служа?“ „Така е“, казал Валаам, „но сега виж колко пъти вървиш наляво надясно през полето.“ „Да“, отговорил магарето, „защото виж онзи ангел с ножа, който стои отпред.“ Валаам до тогава не беше видял ангела, но сега го видя и разбра, че магарето му беше спасило живота. Но той все пак продължи с тези хора и когато стигна там, където те живееха, Бог му даде
да види нещо много интересно. Показа му, че един ден на небето ще изгрее една много специална звезда, която ще оповести раждането на царя на израелтяните. Но не кой да е цар, а този, който щеше да спаси целият свят. Колко интересно, казало другото охлювче. Благодаря ти за историята. А ти за какво се беше замислила? Попитало то София. Ами, точно за тази звезда, отговори София. Смятам, че е дошло времето тя да изгрее и не искам да я пропусна. Затова отивам в Витлеем. О, може ли аз да дойда? Попита другото охлювче. Може ли? Може ли? Да, разбира се, каза София. Тя беше много мъдра и знаеше, че когато си тръгнал на дълъг път, е много по-приятно да вървиш с още някой. Предлагам да се запознаем, каза мъдрата охлювка. Моето име е София. Приятно ми е, каза другото охлювче, а моето име е Ели. И двете охлювчета запълзяха заедно към Витлеем, за да търсят звездата, която щеше да покаже, че се е родил Спасителят на света.